Имаме много важни въпроси сега. Добавяме към нашия разговор и разследващия журналист Христо Грозев, част от международния проект Белинкет. Включваме го сега. Господин Грозев, добро утро. Добро утро. Как установихте, че в руската ФСБ, която се занимава с операциите в Украйна, има чистка? Първо, ние от няколко седмици разследваме една група вътре в ФСБ, която се занимава с дестабилизацията на Украйна още от 2014 година. В рамките на това разследване разнищихме този състав, който наброява около 160 души. И в един момент преди наш колега Андрей Солдатов, който има чудесни връзки с спецслужбите в Русия, получихме първоначално информацията, че техният шеф, шефа на тази група от 160 души, Сергей Беседа, генерал Беседа, е арестуван по домашен арест. Ние първоначално не повярвахме, опитахме се да се свържим с него по телефона, който имахме. Телефонът му беше изключен. По-късно получихме потвърждение от други източници също в специалните служби, че той наистина е под домашен арест. И преди два дни стана ясно, че всъщност той е преместен от домашен арест в това известно със своята жестокост отделение в полицията Лефтерово. И всъщност покрай това почнахме да звъним на останали членове на тази група, която се занимава с Украйна, и се оказва от техни роднини, от техни сътрудници, разбрахме, че част от тях също са арестувани. Но част от тях. Да, това е, което знаем на този етап. Започва ли Путин да прехвърля отговорността за неуспехите в Украйна на своите генерали? Вижте, тук от една страна може да се говори за прехвърляне на отговорност, от друга страна за отмъщение, за разочарование, тъй като това е именно тази група в ФСБ, която дълги години го е убеждавала, че Украйна е готова за инвазия, че Украйна е слаба, че армията ѝ е слаба, че населението е готово да приеме руските така наречени освободители. И всичко това се оказа химера. Путин е много отмъстителен човек, характер е мой такъв, така че дори това е достатъчно да обясни тази чистка. От друга страна, сред генералите също е възможно да има чистка, когато ние не знаем, за това пък, че те не са дали тази победа, която му е била обещана в рамките на 2-3 дни или на 2-3 седмици. Но именно сред военните има ротации, има смяна на генералите. Видяхте, че завчера беше назначен нов главнокомандващ на операцията. Но рядко се сменят генерали по време на война, на активна война, но в случая го виждаме и това, така че очевидно е признание за някакви провали. Генерал Дворников ще поеме сега ръководството. Това е новият човек, казахте, смяна на генерали. Ясно ли обаче в какво състояние е самия Владимир Путин? Говори се за това, че той е в изолация. Вие имате ли информация, първо, доколко е запознат той с всичко случващо се и с цялата картина в Украйна? В предишни наши разследвания от 2014-2015 година имаме доказателства, че не всичко му се докладва. Когато има провал на терена на войната, когато има грешка, когато има загуби, те се прикриват под определени легенди или не се докладват в... Така че напълно възможно за държава на руските военни, които към този момент са вече около 15 000, повече от 15 000 души. Не мога да повярвам, че той не си дава сметка за загубите на руската армия, за стратегическите загуби, тъй като вече има реструктуриране, има нов генерал. Т.е. вече си е дал сметка. Може би не е знал в началото, но сега не може да не знае. Споменахте стратегическите загуби. Ясно ли е колко са загубили руснаците до момента? Повече от месец и половина война. Говори се сега, че те ще се опитват да си запълват дефицитите с персонал, който не е на активна служба от 2012 година. Това е така. Всъщност загубите, като погледнем от гледна точка на техника, на военна техника, те са огромни. Над 1000 единици военна техника е загубена, от които повече от 500 танка. Само искам да кажа, че 500 танка, това е повече от
количество танкове, които има в Европа. Ако го разгледаме в проценти, можем да кажем, че около 17% от всички изтребители, от всички военни изтребители на Русия са загубени. Около 8% от всички танкове все още има доставчено, но те са, не всички са качествени, не всички са от новото поколение. От гледна точка на военния състав, да, говорим за 16-17 хиляди души, те запълват. Първо, правилната стратегически ход би било да се заменят сегашните войски с такива, които са отпочинали, които не са не обучени. Такива има в момента в, да речем, хора, които току-що са завършили своя служба, призивна служба, на които им се налага или предлага под много така с усилен характер да сключат договор. Но това са хора, които нямат реален опит. Така че наистина има проблеми с качеството и с количеството. Виждаме в момента и кадри от една нова колона, която се е насочила към град Харков. Подобно наблюдахме и с движението и към Киев. Какво знаете за този нов военен конвой? Това е стратегията за пренасочване изцяло към юга и към изтока. И това, което знаем от прехванати разговори, които анализирахме последните няколко дни, че в периода от 13 до 18 април се очаква именно много силна нова атака по отношение на Харков и на Мариупол. Снощи излезе информация за възможно прилагане на химическо оръжие в Мариупол, което би било един нова граница на тази война, тъй като това се очакваше. Имаше подозрение, че Путин ще разреши използване на химическо оръжие, ако не намери друг начин да превземе дори тези важни градове, Харков и Мариупол, достатъчно бързо, за да може те да бъдат показани като трофей на 9 май по време на празника на победата от Втората световна война. В момента разследваме дали има използвано химическо оръжие. Ако това е така, това ще постави НАТО и Западна Европа пред това дали намесата, която до сега е не намеса, е достатъчна от тяхна страна. Така че това е новината за днешния ден. Но колоната към Харков е част от тази нова вълна за опит да се вземат тези два града изцяло, които ще видим в близките 4 дни. На едно друго поле, дипломатическото, също има сериозни активности. Редица държави гонят руски дипломати в подозрение за шпионаж на тяхна територия в полза на Русия. Последната държава, която направи това, е Франция. Насякъде ли Русия е имала свои внедрени агенти? Разбира се, посолствата на Русия са с огромен състав дипломатически, само в Австрия, това бяха 400 души. Например, от тях средно около 20 са някои от тях на ФСБ. Това се знаеше от всички страни, просто не се считаше за необходимо да се изгонват на този етап. Практически стигаме до минимален състав на шпионите в руските посолства, тъй като повечето страни в Европа изгониха голяма част от тях. Ние не разбрахме детали, обаче България привика посланника си от Русия. Не получихме последваща информация. Защо според вас? Нямам хипотеза за това какво става в България в отношенията между правителството и руското посолство. Но също така виждаме, че Русия не спря нападите на България. Няма силна риторика по отношение на България, така че може би има някаква договореност. Колко сериозна намеса във вътрешните работи на България пък са действията на руския посланник у нас, Елеонора Митрофанова? Мога да кажа, имаме доказателства за намеса пряко в медии дори, пряко заплащане на материали в медии за покриване на войната по определен начин, и това разследване ще го публикуваме в близките няколко дни. Материали, платени от руското посолство? Материали,
представители на руските специални служби, но категорично материали, които започават фактите около да бъде представена Украина в негативна светлина. Добрите идват именно от руското правителство. Ще разкриете ли за кои медии става въпрос, за да може освен журналистическото разследване да тръгне и друго такова? Да, ние ще публикуваме конкретни данни с конкретни имена на медии. Вие споменахте и за българска връзка в руския шпионски списък, който пък беше оповестен от Украина. Можете ли да ни дадете сега и малко повече детайли за колко души и евентуално кои са те и кои са техните занимания? В този списък имаше незначителна връзка с България. Това беше по-скоро покрай участието на Константин Малофеев като един така внештатен, както каза, сътрудник на ФСБ. И всъщност неговите връзки с България. Така че там, чрез кого минават неговите връзки, включително хора, които са в някои са вече в България, а други наградени са в България. Но тъй като да, не искам да влизам в личностни нападки, просто тези връзки са доказани. В България сме ставали свидетели на публично оповестяване на хора, които са получавали ордени и награди лично от руския президент. Говоря за през годините от Владимир Путин. Смятате ли, че продължават отношенията им и близката връзка с Кремъл и с руския президент? Отношенията поне с много близки представители на руския президент продължават до сега. Говорим за същия този Малофеев, да речем. И пак една българска връзка, защото и тук се появиха информации за предполагаема опасност в акваторията на Черно море. Става просто за едни мини, които уж се носеха в акваторията на Черно море и заплашваха дори бреговете на България. Всичко това се оказа, разбира се, не чак толкова коректно разпространено. Сега Турция, турските власти твърдят, че тези мини умишлено са били така освободени от Русия. Какво знаете вие за случая? Господин Грозев, дали... Връзката прекъсна и не чух до края въпроса. Да, какво знаете за случая с мините? Турските власти излязаха сега с актуална информация около съдбата на тези мини, които се носят в Черно море. Какво знаете вие за тях? Да, знаем за твърденията и всъщност подгрупа от нашия екип се занимава с опит чрез спътникови и да се открие точно историята на придвижване на тези мини, но сега нямаме окончателен отговор. Благодаря ви. Христо Грозев, разследващ журналист от сайта Bellingcat с интересни разкрития. Смяната на генерали по време на действаща война със сигурност е нещо, което искам да засегна и с моите гости Ангел Найденов.